Така, да видим какво става във Фейсбук днес. Вътре сме и сега... имам покана за приятелство. Не, това сигурно е класната. Я? Не бе, всъщност братовчетка ми е пратила покана. Супер, приемам я как? Ново известие. Николай Шматков харесва вашия статус. Аз това даже не знаех, че е станало на статус. Това не ми трябва сега. Как да го махна? Един нов коментар. Това па сега от кого е? Николай Шматков заграждай. Какво означава да заграждам въобще? Нещо Тесли имаме? Мале. Още един нов коментар. От те до има игра. Хора, не! Тя ми е братовчетка! Още един нов коментар. Оле, защо всички го коментирате? От Георги Турбото. Опа, тонка играч. Ауп. Хора, тя буквално ми е братовчетка. Спрете! Вау, още един нов коментар. Каква изненада. От баба ми. Ето я бе, баба ми. Тони, бабо, гадже ли си имаш? И кво? Разправяй сега. Мани, кога ти разправя, простоти, само простоти, отивам оня ден аз на работа и колежката она срещу мен, от никъде, разбираш, от никъде, като почна: ти си толкова некадърна, всеки път аз трябва да ти оправям работата. Аз съм някой, чакай малко. Аз ли съм некадърна? И ми го казваш ти, дето за 2 месеца си сменила 4 работи и от всякъде си уволнена. Ти се намери да кажеш на мен. Точно така се. Каза ли го, верно? Каза ли го? Не, помислих си го. Това както ония ден в магазина ми вика, само защото си купил шоколад, дето му е изтекал срокът на годност, не е причина да ти върна парите. Аз съм някакво токата гледам и теб ти е изтекал срокът на годност, ти дават пари, нали? Точно, мале, как ти е дошло начин да го кажеш? Каза ли го верно? Не, помислих си го и се изядох шоколада. Да. Хора, искате ли да влезем в омегле? Не искам да се показваме на непознати, това е супер опасно. Ето ние няма да си пускаме камерата, само те ще са на камера, айде де. То ние само ще пишем, ето аз даже ще залепа отпред една лепенка на камерата на лаптопа, да не се виждаме със сигурност. Хубаво, айде. Добре, ето, влизаме. Мале, видяхте ли го той какво правеше? Направо съм травмиран. Хора, това Селена Гомес ли е? Не, това е фалшив видеомонтаж. Жалко. Добре, хора, що всички ни махат? Всеки ни некства. Може би, защото нямаме камера. Хора, вижте, ето се задържа. И ни е питал нещо. АСЛ. Някой знае ли какво е АСЛ? Не, никаква идея. Сигурно е нещо като АСЛ. Не знам. Той е бая хубав. Иска да си пуснем камерата. Наведи лаптопа да не ни се виждат главите. Или дай да си сложим по един лист хартия, така да изрежем само очите да ни се виждат. Добре, готови ли сте на 3? 1, 2, 3. Написа: The girl on the left is beautiful. Is it me? Me? Бабо? Защо баба Петя и баба Катя не си говорят? Оти, бабе, заради една нива. Как така? Оти, бабе, едно време прабаба ти предписа на едната нивята, на другата оризището. И като се запъна Петя, че тя не мала нива, от тогава двете заедно брашно не метлят. Интересно. Защо съседите не ни говорят? Пак ли е заради някаква нива? Не бе, бабе, как заради нивя, бе. Там беше заради една череша. Оти тяхната в задния им двор беше толкова висока, че хвърляше сенкя върху на баба ти картофето. И уния гниеха. И един ден дякато взе черече на уния дъртия да отсекят черешата, от тогава, бабе, да не ни видят. Много гадно. За това значи, като кажа здрасти на баба Вуна и тя не отговаря. Аз си помислих, че нещо аз съм направил. То какво било?
Не бе, бабе, бе. С нея се скарахме преди 40 години, заради един бидон. Така, сега ще ви покажа как протичаше ученето с майка ми, когато бях първи клас преди 20 години. О, защо не си пак на 7? О, защото добре, че не съм пак на 7. Сега ще ви покажа защо. Сцена. Мамо, ще ми провериш ли домашното? Готов ли си? Много бързо. Да, мамо, всичко ми е вярно. Сега ще видим колко е вярно. Заповядай. Добре де, може ли такова нещо? Как може ударението в топка да е на буквата К? Ами не е ли? Виж колко отчетливо се чува. Топка. Това е звучна съгласна. Не съм съгласна. Кое с кое? Със звучната съгласна ли? Я бързо да си провериш и помислиш без да бързаш. Но, мамо, искам да играя. Учил съм цели 5 минути. Личи си. Сядай веднага. Но, мамо, Мачки. следва продължение. Това беше много весело. Списък с неща, които хората ми казват, за да ме успокоят, но някак си не ми действат. Номер 1 е класиката в жанра. Влез, той не хапе. Добре, защо гледа ето така? Моля ти се, хвани, го гони ловджийско куче. Номер 2, ще се справиш. Или синонимното, вярвам в теб. Не дей. Най-лошото нещо, което може да ми каже някой, когато се съмнявам в себе си, е, че ще се справя. Примерно на изпит. Отивам и ми казват, ще се справиш. Не, сега трябва да се справя. Не разбираш. Кажи нещо неутрално, примерно, каквото стане. Номер 3, спорим и ми казваш, успокой се. Моля? И това обикновено винаги идва от хора, които не разбират причинно-следствена връзка. Номер 4. Остави нещата в мои ръце. Ти познаваш ли ме? Аз да оставя нещата. Никога. Познай коя зодия съм. И последно номер 5. Ще го мислим, като му дойде времето. Добре. А кога ще му дойде времето? Утре в 9? Или? Ами ако не сме готови, а му е дошло времето? Със сигурност има и още, но тези ми хрумнаха. А кои са вашите? Тони, мамо! Да, мамо. Какво? Тони, мамо, ще идиш ли до магазина да купиш един хляб, че само 2 филии са останали, пък аз не съм знаела да взема. Добре, отивам. Ето ти, мамо, 2 лева, значи само един хляб, нищо друго. И само го пипни, че да не ти даде някой кораве от вчера. Да, добре, знам. 15 минути по-късно. Готово, мамо, взех хляб. Чудесно, браво. Хайде и след 10 минути на масата. Да, добре, мамо. Тони, мамо, нещо, ресто, стотинки. Да, има, аз забравих, че ми е в джоба. Пък как не забрави да поискаш? Значи, тея пари, за нищо ги нямате. Ако не бях попитала за това ресто, повече сигурно нямаше и да го вида. Не, мамо, честно дума, аз просто забравих, че имам стотинки в джоба. Топа човек да не ви изпратим за един хляб до магазина. Ако ти бях дала 20 лева на цяло и 20-те щеха да изчезнат, казвам ти. Тея пари, знаеш ли колко трудно се изкарват? Мамо, и то хляб, какъв е то коравел? Та пали тя пробутала хляб от вчера. Литка ли беше на смяна? Сега ще ида.